ми кажеш като влиза в паркинг лок. Добре, добре. И ще кажа като се от колата и е почти до тебе. Давай го. Тума виж, това е реклама. Благодаря, руси ми. Наближава. Нас влиза. Сега ще кажа ще слиза. Слиза, идва. Бърши се. Дай сега качи за когато иска точно на входа. Бърни да е. Сега думба слизай. Три тука, сес. Ама аз тъквам на човек. Играта ми крашна! Брат, как? На мен ми заби. Ама аз Рекорд те не хванах рекорд. в кадър. Думба. Какво? И те хванах в кадър. Няма нищо, важното е, че такова, че Мен играта ми